Ами, как ще коментирате резултатите на вашето движение на национално и на регионално ниво? Естествено сме разочаровани от резултатите. Няма как да не сме. Ще анализираме ситуацията, защо се е получило така и се надяваме следващия път да имаме по-добри резултати. Какво не ви достигна да влезете? Не знам. Явно не сме убили хората да гласуват за нас. Да. А според вас чести ли бяха изборите? Трудно ми е да кажа да са честни. Видях, че и в деня на избори се правиха арести, купуваха се гласове. Това, което мога да кажа, е, че бяха ужасно организирани. Аз също бях по секциите. Никъде не се спазваха основни правила за преброяване. Неграмотни хора боравяха с тези, пишаха протоколи просто. За нечестни знам, от чисто организационна точка, това беше пълен хаос за най-демократичния и най-важен процес в държавата. Да. Не се.